Национален фолклорен конкурс от Извора на Севера 2020, град Пордим, община Пордим. Уважаеми музикални педагози, ръководители, изпълнители, приятели и любители на българския музикален и танцов фолклор, в дните 8 и 9 май 2020 година ще се проведе първото издание на Национален фолклорен конкурс от Извора на Севера под патронажа на господин Детелин Василев, кмет на община Пордим. Конкурсът се посвещава на маестро Иван Вълев, дългогодишен главен художествен ръководител на Северняшки ансамбъл Иван Вълев, град Плевен, и неговите дългогодишни солисти Надка Томова, Атанаска Димитрова, Величка Димитрова, Димитър Димитров, Елка Петкова, Василка Дамянова, солист на хор Мистерия на българските гласове. Организатори – община Пордим, сдружение с нестопанска цел от Извора на Севера, основател и директор Полина Порумова. Заповядайте в сърцето на Средна Северна България, в китното и историческо градче Пордим, да запазим северняшкия песенен, музикален и танцов фолклор. 8 и 9 май 2020 година. Национален фолклорен конкурс от Извора на Севера, град Пордим. За контакти: Полина Порумова, телефон 0878-650-031, имейл polinaporumova21@abv.bg, уебсайт www.pordim.bg, фейсбук страница Национален фолклорен конкурс от Извора на Севера. Медиен партньор – телевизия Родина.